Здравейте, Майнкрафтъри! Това е продължението на Survival. Ще бъде епизод 2. Както казах, ще правя giveaway, на който да играе в този сервер. Може да се, например, когато нещо на рождения му ден да се безвикате с негови други глупости, не гревейте, ако искате. Всичко може. Не грабете, участвайте. Той ще направи къщата. Или аз да направя, искаш ли? Аз говоря аз да направя по мой дизайн. Човек, като това ще стане като лодка. Какъв е смисъл? Човек... Кой като? Нали знаеш, че това е хардкор? Не е хардкор, survival. Тук си го сгрешил. Какъв е смисъл да правим такава къща? Не само голяма, а по такъв дизайн. На какво ще стане, че ми е интересно? Карай. Окей. Да, първата стъпка е там да се запишете запис и там номера ви. Втората е ляка, третата се края и скайпа. Пак уточнявам скайп. Който спечели. Ще теглим... Колко да теглим? Колко печеливши да бъдат, куче? Аре, 3 за щастие. 3 ще бъдат. Аре, човек. Да. Значи, ами човек има много места. Искаш ли 3? Според мен ще... Не знам, ако искате, да, или да направим едно, който спечели, нали? Нали, понеже ще бъдат двама. Нали, понеже ще бъдат двама. Който спечели да викне негов приятел по избор. Или казваме, пишете в коментарите, да го направят така, който спечели да избере някой негов приятел по избор. Или да го направя за Майнкрафта. Или да го направя, за да един по един. Например, той ще записва 10 номер, тегля 10. И се записва 14 номер, тегля 14. Например, като се паднат така. И двамата им пише на отделно сървър и другите глупости. Ама трябва да го направим после слайд ли? Чуле, коче? Що, понеже ако ние продадат на други... После ще го направим. Слайд лист. Добре. Ми трябва храна, между другото. Имаме ли някаква? Скрънца. Кокошка. Аз поставих малко кокошки. Аз ще си посъбера малко само. Между другото, преди да събера само, преди да започнем къщата... Моли! Това... човек, на мен нещо стана. Огрипа, това ще се чудят как е станало и аз не знам. Хвърлих едно яйце и се родиха 4 пилета. Не се възикам, ще го видиш на клипа. Това е епизод 2, да си знаеш. Не се...
Окей, имаме ли въглища? Ще печея с дърво. Не, ще отидем за да копам меча. Ама ще си пече 2 плойки с дърво. За мен са си тия плойки, да знаеш. Ти ми дължиш една. Какво? Но живеем заедно, споко. Да, бе! Абе, не сме бахти породата, бе. Къде е? Ето за кой има толкова паяци. Идеално. Тук му ще си направим XP Grinder Force. Нали? Не го чупи, чули? Не го чупи, стига. Ама не го чупи, човек. Молята. Да, запа. Браво. Може... Казвайте, в коментарите пишете, понеже за епизод 1, нали, говориме, като... Добре, епизод 1, там пишете си запиши другите глупости, нали? Ама в епизод 2 пишете първия вариант, който избера, например, напишете за двамата. Не, пишете първи вариант е първо D напишете. Или първо HD. Първо само, едно напишете. И това ще бъде първия вариант. Нали, като избера един, той ще ви си викне негов приятел. Втория вариант е да избера двама по-отделно и те няма да викат тяхни приятели. Е така. Не знам, за сега, не знам, те ако какво кажат. Окей. Малко... ето е, аз намерих даже с много бавно да взема дърво. Да знаете, съжалявам за World, ама се е бъгнал от всякъде. Само казвам, да ще знаят хората. Трябва да ще да намерим овце. Намерих 2. Една да е, една. Кошка ще убия. Що каза, че нямаме кокошки? Телепортни се да виж какво намерих. Ама кокошки и овце и какво видиш? Телепортни се, ако искаш. Не се възикам. Ето, за едно лего ще имаме. Вече би трябвало. Не, нямаме за едно. Ще трябва... То на други остров, знаеш колко? Ще имаме. Точно за... Ще имаме за едно лего, сега за да търся още 2 вълна. Ако имаш, за да пренощуваме, за да дойде дена. Имам ширс. Не, ширс ми... Пак ме изнасилва. Ама на теб тя смешно, защото никой не те изнасилва. После първия епизод ще го пусна, ще го наспама на всички в скайпа, да си знаете, да не казвате, това спамера, да премахваме го. Ще го наспама, за да разберете, да знаят повече хора, че правя гивелай за привейт сервера. Не е привейт сервера. Абе, смятай, че е привейт. Зомби. Нещо ми сече малко ми сече. Да, то тук всичко си има. Зомби, крипър. И 3 вълна, ако преди малко ама ми се щупи. Всички неща ги има. Неща да. За тебе. Аз затова скочих долу. Крипъра да. Аз ще взема шукърген да си го разводиме. Между другото намерих и овце за 2 легла.